сурова храброст. Не чу да покажем дълго и слабост, но си на леджима свет као атлас. Имам из партера баца на батлас. Сешки судани и кошмари на пет и леден огно, че ме буде. Долази време, се спреме и луде. Облад се гърме, сам да ме чуеш. Судбина се, че разставля. Конци марани я съставлям. Не чекам команду кастърна. Подижем оклоп и наставлям. Някой е роден за улоговодче. Да, Бог не стал, сияче да пробвам.